Харесва и матча добре. Малко вятър е по-силен, все пак те са по-млади футболисти, по-малко борават с топката, но е приятен, след като има голове. Вие сте близо... Виждаме и много публика. Трябва да събереме от първенството да преброиме, на мъжете има пред първенството, да преброиме колко публика има на отделни мачове, колко сега на тези младежи. Вие сте близо до школата на ЦСКА. Как работят при тези условия? Знаем, треньорите са получавали заплати от цяла година. Постоянно сте информирани. Идвате за първия отбор, когато мачовете са, когато има пресконференция от треньори, от ръководители. Виждате, че от една година има по-добър живот на стадион Българска армия. Виждате 2-3 игрища, въпреки че са маломерни, има тренировки и това са деца, които са наши, на тях разчитаме. Тук Бай Добри, домакира на ЦСКА, ни подсказва един въпрос. Бай Добри, сега точно до него близко наблюдаваме заедно матча и искаме, подготвям го утре да зарежда екипът, някакъв отбор и ЦСКА да има утре. Каза, че се питате вече кой от кое ЦСКА е. Така ли? Аз съм си от едно, от 64-та година до днес и от Локомотив, ако върна няколко години преди 63-та и от Локомотив съм. Даже... Какво е отношението, че двата отбора ще играят в аматьорските групи от следващия сезон и ще ги гледате ли? В какъв смисъл, какво ни е отношението? Ще гледате ли мачове от аматьорския футбол? Ще гледаме как. Ние сме излезали, от малки сме били аматьорчета и трябва да си припомним нашите години. Редовно, къде, в която група да бъдат, няма да се откажем. А редно ли е тези два славни отбора да бъдат? Е, редно, аз просто се очудвам как да кажа, редно или нередно. Ако кажа редно, може би да сбъркам. Ако кажа нередно, ще кажа да. Как приемате всичко това, което се случи последния месец с ЦСКА, отнемането на лиценза, след това всички слухове за сливане, обединяване с други клубове, сега факта, че ЦСКА ще играе в В-група. Как приемате вие всичко това последния месец? Мен просто ме очува... Болно ли ви? Първо състоянието на Локомотив. Трети, не получиха медалите за трето место. Лудогорец получиме медалите в Лудогореца. И просто ме очудва. Получиха си къде? Медалите вчера. Е вчера. Лудогорец кога получиха? Първият последния матч. А Локомотив вчера ги получиха. Това просто ме очудва. И в нашия футбол това видяхме. Другата страна, има хора, които се занимават с тези въпроси. Има федерация, има бивши настоящи президенти на тези клуба. Аз смятам, че те са в час и надявам се до края на тази седмица, утре последен ден работен, може би събота, може би и неделя, някои хора трябва да обърнат внимание. Не може едни отбори, които са били започнал от Локомотив 3-4 пъти шампиони. Вие може би не знаете, че и те Локомотив е шампион на участието УСИП по линията на ЖП в европейски шампион са две години. Локомотив е играл, аз също съм участвал, 62-та година Локомотив Москва, в Москва ги победихме 2-1 и втората купа за УСИП спечелихме. Това никъде не се споменава, че Локомотив е също един европейски отбор, където го знаят в цяла Европа. А ЦСКА смятам, че е световно известен навсякъде като клуб. Но жалко, че тези неща се получиха. Все пак има някакви участия, не се реагира в 80% от обществено. Постоянно, ежедневно, часове, минути, който и да срещна и много мои колеги, не само ЦСКА и хора спортни, запитват какво става, какво ще бъде. Може би до утре ще има още нови 5 президенти, кандидати. Смятате ли, че ЦСКА и Локомотив заслужават тази съдба на базата на управлението, което се води в тези отбори през последните години?
Ами след като са поемали бившите президенти, те са си правили сметката, но жалкото е, че сега в този етап не се взима много отношение от тези хора, които са преминали близките години и те да вземат отношение за това състояние на... По-скоро да понесат вина, имате предвид. Моля? По-скоро да си понесат вината. Е, да си понесат. Ние започвам веднага по-български. Който е казал не, виновен. Който е казал да, не е виновен. Смятам, че има на спортни теми, трябва да се говорят и на управленнически теми. Много хора се занимават с този въпрос, но все още и вие не сте най-ясно с кои въпроси се занимават. А най-малко аз това го коментирам, защото се познаваме с вас и с ваши колеги, не само миналото и сега. И затова мога да кажа тези неща. Дори аз не знам, утре отивам на Българска армия или ще мина през Локомотив стадиона за мироване, когато пътувам. Винаги имам поглед и към този стадион. Утре ще отида на армията, ще питам, кой да питам. На портала няма никой, вратата е отворена. Вътре има волейбол в залата, има тенис. Никой не излиза и да каже една дума. Пенев, ти какво ще кажеш? Нито един не виждам. Бай, добри, бат, Сашо, Чапат. Се виждаме. От другата страна минавам, за да не изчезне музея. Това е една история от 70 години, където има толкова ценни неща и връща миналото от 60 години, 70 години. Какво бихте казали на тези момчета, които ще играят в В-група? Ми само успех ще им пожелая. Аз се връщам на този въпрос, когато бяхме средец и Витоша. Не бяхме ли горе-долу, тази позиция бяхме. При тези промени, когато внезапно промените, за 24 часа стане. Сега вече 2 месеца и половина, все пак Локомотив започна, някои момчета започна да тренира като в ЦСКА. Затова и днес аз също съм на този матч, защото това са надеждите. След утре, кой ще бъде треньора, кой ще бъде президента, кои футболисти ще бъдат. Тогава ли беше по-тежка ситуацията или сега е по-тежка? Еми, мисля, че не че по-лека, по-безболезнено премина. Все пак повечето премина мъките и отношението на феновете, когато Витоша и Средец станахме. Много по-бързо преминен за кратък период, но той се равнява на сегашния период, който вече е 3-4 месец. А може би втория полусезон, когато един отбор играе в втората шестица, другия в първата, крайна сметка, ако върнем историята на тези два клуба, където под 25 000, 35 000 зрители не е имало на червените и сините, когато играят. Тогава и Слава, и Локомотив се доближаваха до това посещение, което говоря за червени и сини, но не знам, може би крайно време някакво решение не от организацията на клубовете, които пострадаха, а по отношение на много по-сериозни отношения трябва да се вземат. И държавни, и хора, които членуват и в УЕФА, хора, които в различни комисии си. Трябва да се получи едно общо събиране, да се изяснат някои въпроси, защото има много хора, които наредбите не са пред тях, на УЕФА, на ФИФА. Това е просто много тежка ситуация. От друга страна, виждаме и предизборни кампании. Говорим за Гърция, говорим за много други страни. Изведнъж спорта ни отива на три нива надолу.